Tristan on the track. Почвам първи, не съм от TMC-та, нека дърни. За тях ще има бой с маси, столове и стълби. Ще ги изпушвам, но без да се напушвам като некви жмелове. Гледани на село бе, ела тука пробай това. Винаги е бърза схемата, винаги виждам астрата, бялата кафявата. И всички те цивилни, минавам с цигари екстра силни. Половината куки са на пръхове перилни, нестабилни, психически са лабилни. Смотан полицай, знаеш, че съм хай, нищо не намираш, бай-бай. Аре бегай, тръгвам си доволен, дръг стък с пакети из квартала, трака е болен и пак е ролен. Завивам бързо, влизам твърдо, държи ги дълго. А бро е до мене и не спира да ги пали. Са ще им кажа на тия газари. Сега ще пробваш нещо, което никога не си пробвал. Ще те водиме там, където не си ходил. Това е чук от квартала за квартала. Поздрави за МВР Монтана. Сега ще пробваш нещо, което никога не си пробвал. Ще те водиме там, където не си ходил. Това е чук от квартала за квартала. Поздрави за МВР Монтана. Тук е MC Bro, водите към по-добро. Пакета се отваря и мерише зло. Това е първи трак и какво ще ти кажа? Само едно, играта е колело, което се завърта и касетата превърта. Сега ще пробваш нещо, което никога не си пробвал и ще те водя там, където никога не си ходил. Ще си вземем от доброто, ще направиме окото. Следва тръпка, свинска тръпка. Главата натежава, много съм на то. Ребал съм го на кой му е зор. Ще ви правим таратор, направо салати. MC-та са кати, сега MC Bro ще ви клати. Това са някакви пънчове, падате долу и получавате гърчове. Главата вече ти е разбита, абе мен май не си вервал как ще влезнем в бита. Tristan on the track. Сега ще пробваш нещо, което никога не си пробвал. Ще те водиме там, където не си ходил. Това е чук от квартала за квартала. Поздрави за МВР Монтана. Сега ще пробваш нещо, което никога не си пробвал. Ще те водиме там, където не си ходил. Това е чук от квартала за квартала. Поздрави за МВР Монтана.